епизод. Не моля вече, не желая твоето съдействие, дори да би го давала. Мисли каквото искаш, ала него аз ще погреба и ще загина радостна. Ще легна мила, редом с него миля, изпълнила свещен завет. И дълъг срок ще трябва да се нравя на подземите. Сред тях на веки ще лежа. А светото за духовете, ако щеш, презирай ти. О, не го презирам аз, но безсилна съм да стигна с твоите съграждани. С това се оправдавай. На любимия свой брат отивам да приготвя гроба аз. О, колко ме е страх за теб, детнице! За мене не се боя, мисли за себе си. За всичко ти поне не казвай никому. Пази го в тайна, аз ще правя същото. Ще те мразя повече, ако мълчиш, ако не кажеш всеки му. В ужасен миг се горещи сърцето ти. Комуто трябва знае, ако отива за... Да, би могла, но искаш невъзможното. Ще спра, когато секват мене силите. Ще спра когато... ти го спри добре, на време невъзможното. Ще те намразя заради словата ти. Омразващи се справо и на мъртя. Но остави ме с моето мързовие да страдам. Знам, не ще пострадам толкова, че да не бъда моята смърт. Върви, щом искаш, ала знай, безумна си. И пак с любов към тебе гледат своите. Абе, аре.